Papa. Ay. Добър вечер. Апа, не работим. Добър вечер на всички. Благодаря, че дойдохте. Радваме се много, че дойдохте всъщност. Решихме днес да проведем един разговор, който мислим, че ще бъде много полезен на както на хората в залата, така и на нашата аудитория, така и на аудиторията на всеки един тук, който е на днешната дискусия. Благодарим първо на Дани, че се съгласи да бъде част от тази дискусия. Също благодарим на Тони и на Мой Петър, че хостват този подкаст на живо и тази дискусия. И се надяваме това да не бъде последната такава дискусия, тъй като мисля, че по този начин се дава много стойност и това е. Благодаря. Супер. Избрахме тема, заедно с Дани, която се надяваме ще е интересна на повече от вас, тъй като поне аз лично се сблъсквам с това всеки ден и когато Дани ми каза терминът конфликтология, супер добре ми звучеше като тема, за която да говорим, а на момента има конфликти, които се случват по света и в работното място. И така, аз даже бих дал директно думата на Дани, ако може да обясни нали, самият термин, откъде по този начин го измисли и какво стои зад него и от нали, гледна точка на психологията също. Да, благодаря и аз, че съм тук. Доста добре май се чува. Така. Идеално. Супер. Да, терминът конфликтология, то си е цяла наука, която преплита в себе си социология, психология, философия, защото колкото и на хората да не ни е приятна цялата тази тема, тя е заложена в самото ежедневие, в самия живот, като един принцип. Конфликта, нашето развитие минава през конфликти, взаимоотношенията минават през конфликти, сблъскани със света много често минава през една конфликтна база. И тази наука разглежда какво може да направим с тези противоречия, с тези сблъсъци между нас и света, между нас и другите, на общностно ниво, на вътрешно ниво. И се радвам така, че ви допадна тази идея да подълбаем малко в тази тема, за да си вземем някои полезни идеи и насоки, как по-добре да посрещаме тази енергия на конфликта и това пространство на конфликта в нашия живот, защото от това се определя качеството на живота ни. Всъщност, доколко успешно успяваме да овладяваме и да преминаваме през това пространство на конфликта. Супер. Това, което на мен лично, когато чух темата, супер, нали, интересно се стана, е в нали, работното място. Ние вече в днешно време доста се преплитаме. Нали, вече този work-life balance не съществува по същия начин, когато не съществува преди. Вече е по-скоро work-life integration. И това, което правим ние със сами в последните няколко седмици, се срещаме с супер много компании, които активно искат да направят нещо за тяхните служители. Да се чувстват по-добре, да комуникират по-добре, да е по-добра динамиката в екипа и цялостно в компанията, за да тече и работа по-добре. И много често се сблъскваме с нали, теми, които нали, са обвързани с конфликт на работното място и как нали, услугите, които ние предлагаме, може би могат да помогнат и за тези проблеми. Те, разбира се, не споменат конкретни неща, било то някой се е развикал, другия е напуснал. Нали, всеки такива ежедневни неща, които се случват в много компании, което не говори лошо за компанията, защото компанията си е една съвкупност от хора и всички ние сме склонни да влезем или пък да избегнем конфликт. Това, което нали, е най-трудно, поне от моя гледна точка, е как може да създадем environment, казваме с български, в който конфликта да е нещо нормално, да е прието, да се влиза в него, но да има и все пак някакви ограничения тук къде може да се влиза в конфликт и по какъв начин. Как да се изгради нали, темата, как да се изгради нали, културата на компанията, това да е нещо, което е окей, окей да се подигнат теми, които ще доведат до конфликт, с цел да катализира някакво развитие в хората. И как е най-добрият подход реално всяка една компания, всеки един човек в тази компания да подхожда към тази тема, за да се създаде такава нали, общност, тъй като не зависи от един човек.
Много е важно да се промени самото отношение към конфликта. Както и с вас си говорихме преди, разрешаване на конфликти звучи по един начин, като разрешаване на проблеми като нещо негативно, трябва нали да се разреши. Трансформация на конфликти говори вече за една промяна към по-добро, нещо да се измени, да отиде на следващо ниво. Така че, колкото и абстрактно може би да звучи, първата цел е да има една среда и една по-различна нагласа към този феномен, към това противоречие, към тези междуличностни или между човек и машина, между човек и работна среда, конфликти. И в цялата тази наука за конфликтологията се казва, че конфликт е нещо позитивно. В смисъл, той е част от живота, той е част от, както казах, в естествения ритъм на живота. Самото време, като една поточна линия, постоянно ще ни носи ситуации, в които ще се изисква от нас да се срещнем с някакво противоречие и да надградим по някакъв начин. Та, първо е това, да има една отвореност и една нагласа на приемане и на търсене на това пространство, на тази енергия на конфликта. Защото конфликта в своята есенция, учени, нали, по-интелигентни от мен са открили, че има едни пет важни дара, които може да ни даде. Пет неща, които са полезни в самия конфликт. От една страна, един конфликт дава диагностика. Къде съм аз и другия, примерно в нашите взаимоотношения. Диагностика на качеството в момента на ситуацията. Второто е, дава информация какво още е необходимо да се случи. В смисъл, информация за това какво е в момента и за да може да преминем на следващото ниво, то активира един процес на търсене. За да може това да се случи, трябва да имаме тази откритост и отвореност към нов опит. Да не сме, нали, с такава фиксирана нагласа. Защото в един работен процес, в един работен колектив, колкото повече се пропагандира, така дори понякога несъзнателно, една фиксирана нагласа, в противовес на една отворена нагласа към учене, към нови преживявания, а тези дарове на конфликта не могат да се вземат. Така че много важно човек да има един growth mindset. Тогава може да се вземе повече информация от конфликта. Третото е импулса за развитие. Защото това цялото напрежение, което създава, той дава един потик за развитие. Четвъртото е, дава възможност да се разреди напрежението. Защото в един сблъсък, в един конфликт много често избива нещо, което дълго време примерно е тлело и в някакъв момент има вече тази точка на преливане. И тогава всъщност може вече да се мина и на следващото ниво на израстване. На някакво ново ниво на хомеостаза, на ново ниво на хармония. И тези ползи от конфликта, както казах, за да може човек да се учи да минава през това пространство на конфликта по добър начин, е много важно с каква нагласа подхожда. И тук в контекста на работната среда е необходимо да има конкретно обучаване на този по-различен подход. Ако на конфликта се гледа по лош начин и се стимулира някакво избягване и се стимулира просто едно потискане по всеки начин, нали, да се стремим да минем покрай това напрежение, както много често се случва. Нали, аз работя с всякакви хора на различни нива, и с тим лидери, с менеджери, с CEO-та. И понякога това е много... Вижда се как в екипите някои от членовете, нали, повече минават в тази категория на избягващи конфликт. Когато се случва, хората не знаят какво, как да правят. И много често не може да се вземе ползата от тази енергия. Защото, както казваме, в самия конфликт го има вградено тези ползи там. Аз виждам конфликта не в твоите думи като катализатор за промяна, катализатор за разтоварване от едно напрежение. Нали, дори говоряки за конфликт на работното място, се представям също така и конфликт в... И генерално в живота, какво поражда един конфликт и какво може да доведе, повечето пъти може да доведе до разрешаване на един казус, който е стоял там известно време, докато една от двете страни не е решил въпроса да
да направи първата крачка му разрешаването на този конфликт. И винаги се същам за Англия като държава, която всеки път, когато кажа за хора, които избягват конфликт, хора, които държат в себе си така неприятно усещане за другия, в момент, който го конфронтират, просто му се усмихват и продължават да държат това напрежение в себе си. И в крайна сметка, нали, рано или късно това нещо избива по една или друга форма. Нали, може да не е конкретно с този човек, може да е в някакъв момент в живота. Да. Да, и много често трябва да се влезе по-надълбоко в ситуацията, защото когато имаме по-повърхностен поглед над нещата, ние се фокусираме единствено върху ситуацията, какво се случва в дадения момент. Но за да може да има качествено разрешаване на конфликта, трябва да направим едно гмуркане на по-дълбоките нива. Окей, има ситуация. Има гледни точки, свързани с тази ситуация. Под тези гледни точки има някакви емоции. Под емоциите има някакви нужди. Под тези нужди може да има някакви вярвания. И много често, за да може по един качествен начин да се разреши конфликта, трябва да се гмурнем на най-дълбоките нива. Особено когато става въпрос за някакъв по-междуличностен конфликт, най-често трябва да се стигне до нивото на ценностите, на вярванията, на нуждите. Ако останем само на нивото на гледните точки, както много често става, ако няма такава култура на диалог и въобще на познаване на тази материя, тогава може да има едно привидно споразумяване. Примерно някой обяснява на другия, добре, разбираме се така, нали, това е твоята гледна точка, това е моята, дай намерим един какъв си компромис. И в следващия момент, след време, пак идва същата тема. Или напрежението, усещаме, че си е там, всеки, нали, си е стоил нещо в себе си, накрая пак избива същата тема или нещо подобно. И за да има качествено преработване и излизане от по нов начин от това пространство, често трябва да се влезе на тези по-дълбоките нива. Практическа гледна точка, как може да се влезе на тези по-дълбоки нива? Mm-hmm. Всеки един от нас какво може да направи, за да успее в, нали, повечето конфликти са междуличностни конфликти. Рядко, нали, може да се нервираме на Excel-а, че е забил, но това бързо ми минава. Повечето случаи, повечето конфликти, които поне приемем много по-лично, са междуличностните конфликти. Какво може да правим, практическа гледна точка, за да успеем да влезем по-дълбоко? Едно базово нещо, което е като основа, без която трудно могат да проработят другите техники. Защото много, в смисъл, човек да напише просто как да разрешаваме конфликти в Google, излизат примерно 10 страници от статии в Forbes, в къде ли не, в New York Times. И там най-често се говори за това ние да имаме отворен диалог, да изслушваме, нали, с емпатия, активно слушане, нали, като такъв модерен термин. Но за да могат да се случат тези по-технически интервенции, пак много е важно да има определена нагласа вътре какво точно искам да се случи и какво е моето отношение към другия човек. Какво имам предвид? За да може да излезем от конфликта по добър начин и да се случи нещо градивно за мен и за другата страна и за работния процес, е необходимо аз самия да съм в позиция на, може да кажем, в една позиция на ученика. Както в будизма казват да си с празен ум, с отворено съзнание, да си готов да наистина да учиш, защото всяка среща с дори твоя враг на работното място, тя ти дава, както казахме, конфликта дава информация, диагностицира къде си ти в тези взаимоотношения, къде е другия, в какъв етап сте. И ако човек има това отворено съзнание, тази нагласа за развитие, този growth mindset, той вече влиза по един различен начин, не влиза с нагласата просто да се пребори с другия. И тук има на тези по-дълбоките нива три различни сценария, по които аз влизам в конфликта. На нивото на, може да кажем така, на най-първичното, влизам в конфликта с идеята да обвиня другия. Другия ми е виновен. Това е малко нагласата на човека с менталност на жертва, с някаква такава нагласа, другия ми е длъжен или другия нещо, нали, не прави, пречи ми тук на работния процес. И човека влиза с обвинението, ти си виновен. С тази нагласа трудно, нали, може да случи нещо градивно. Така че тук, нали, е много важна тази проверка от коя позиция аз действам. Ако е през позицията ти си ми виновен или тук се случва нещо, което е извън мен, това вече дава една първа преграда пред успешното излизане.
Като между другото тези неща, които ви говорим, те са приложими като въобще за конфликта навсякъде. Хората, които ни слушат, могат да го вземат това и за междуличностни взаимоотношения, и с дете, с мъж, с жена, на работното място, вътрешни конфликти също, ако имаме. Първото е това, грешната позиция, кой е виновен. И се е някой отвъд, който е виновен, и сочим пръст. Това води до преграда. Втората грешка, която до някъде е малко по-трудна за хващане, е момента, в който гоним само резултата. Аз имам определена цел в този конфликт и трябва да премина колкото се може по-бързо през теб. Ти не си важен толкова като човек. Аз другия не го виждам. Фокусът ми е основно върху резултата. Дали ще да мога по-бързо да свърша работата, нещо друго да се случи, някакъв печалба или каквото да е, аз гоня резултата. Но това е огромна грешка в бизнеса като цяло. Дори в насърчаването на продуктивността, основно е да се работи върху, ориентирано към хората и към тях, към техните нужди и ценности. Ако се ориентираме само към резултата, най-често се получава един... Вие сте го изпитвали със сигурност и във вашите екипи, работите с хора. Ако сме просто фокусирани в целта, губим процеса, губим взаимоотношенията. А за да се случи качествена така преработка на конфликта, е необходимо да се фокусираме върху взаимоотношенията. Така че това е много честа среща на грешка. Фокусираме се върху резултата. Аз лично съм го правил много пъти също. Тъй като в повечето случаи, бъдейки менеджер или имайки възможност да подобриш нещо, ти имаш цел, ти си поставяш цели. И за да постигнеш тези цели, някой път трябва да си попуши, да натиснеш малко повече с цел да стигнеш определена цел. И аз съм се фащал лично в такава ситуация, където съм усещал, че екипа ми казва не, и аз съм казал не. Обратно, взимайки предвид, че знам каква е целта, знам, че е важна, те разбират, че е важна, но има някакъв дисбаланс между това нещо, че видно аз не съм ги слушал достатъчно активно, бъдейки фокусиран върху целта, а не това, което те ми казват. Да. Много ми е интересно да чуя същото ми форма да кажа въпрос, защото преди малко преди да започна да снимаме, той каза, че на много места е работил срещу доста конфликти на работните местата. Като цяло, моето мнение за конфликта, аз обичам конфликтите. Аз съм живял 7 години в Германия и там обществото така степен е изградено. То е малко по-негативно настроено, може би, за нас. Но за тях това е нормално, когато се случи нещо между двама човека, нещо в работния процес, това веднага се дискутира, веднага се изкарва на масата и се разрешава дори и отношенията между двете страни малко за известно време да се развалят. И съм свикнал и обичам да се сблъскам с конфликти. Смятам също така, че когато има конфликт и той бъде разрешен, накрая е много реварен. Когато стигнеш до финалния резултат и то е положителен в най-добрите случаи за двете страни, тогава отношенията между двете замесени страни от тук нататък ще има по-добро бъдеще. И другото, което смятам за конфликта, даже мога да ви разкажа интересна ситуация, с която се случва в момента в моите бизнес отношения, с които се занимавам, смятам, че един човек влиза бяга от конфликт, когато той не е сигурен в себе си. Ако един човек е сигурен в себе си и в това, че може да победи, той няма да избяга от конфликт. Но ако се чувства несигурен или конфликтът е в зона, в която той не е толкова способен, той по-скоро ще седи на страна и ще се дърпа от диалог, който би довел до конфликт и при конфликта да увиснеш. Аз в момента се намирам в такава ситуация с едно от нещата, които се занимавам и усещам как не искам да проведа един диалог, който трябва да се проведе. Той е нуждаещ вече, плачещ той да се проведе. Аз съм сигурен, че влезем ли там да си говорим с тези хора, просто ще стане от балкански скандал. И постепенно винаги дърпам се и вече нещата не върват. Трябва да има някакъв конфликт, той е на лице. Така че според мен не е правилно това, което аз правя в момента. Аз не трябва да бягам, въпреки че не съм сигурен, че те ще наделеят. По-скоро, както ти каза, ти трябва да слушам другата страна, трябва да подходиш с емпатия. Но, основно това, което Хайга сами
конфликта е от експириенс, от опит, това, което съм виждал винаги, особено в работни среди, е, че винаги, когато влезеш в конфликт, едната страна е малко по... дали по-високо в иерархията, дали е на по-високо ниво в компанията, т.е. ти де-факто има ли конфликт, има ли диалог, или просто ти се оплакваш, другия човек те изслушва и накрая просто той се решава пак неговото. И той конфликта се покрива. Разрешението. Да. Така че, нали, затова ме е интересно какво правим в такива ситуации, в работната среда, когато срещу нас сиди човек, който е на по-висока позиция, той има правилото да вземе решение самосинкално, което ние трябва да последваме, но ние се чувстваме, нали, не напълно, че конфликта не се напълно разрешил, но трябва да му приемем и неговото мнение. Тук вече си е тема, нали, за стиловете на управление и как се отнасяме, нали, към тези, които са долу в йерархията. Външен човек не може да го разреши, смисъл тук е точно въпрос на работната етика и как се отнасяме към тези теми, когато някой има някакво възражение или споделя нещо от своите нужди или има някаква трудност. И тук е точно големия проблем, когато говорим за тези теми, че не може да се търси ситуационно, локално решение. То може да работи за някои ситуации, но ако няма, нали, цялостна визия, това, което тук си говорим, наистина каква е етиката, какъв е въобще тона, атмосферата в работната среда, между екипите, нали, между различните вече така нива, трябва да има, колкото... Така се усмихвам, защото най-често това е една от трудностите, когато човек прави интервенции в работна среда. Примерно, на мен още преди години, като сме правили тренинги или сме имали така запитване да се водят тренинги в зададен екип, се беше случило, идентифицираме, нали, какъв е проблема, екипа, нали, какво има нужда, за да мине на следващото ниво, и ръководството просто за него това не е окей. В смисъл, срещаме една такава съпротива. Така че много е важно хората, които са на по-ръководни позиции, управляват екипи, да имат това по-различно отношение към хората, които са в техните екипи, да се дава това пространство и да се търси всъщност полезността. Защото ако човек стои с една такава от позицията наистина на превъзходството или на доминантност, той не е отворен да получи информация. Той не е отворен да се случи някаква промяна и в него. Както казах, това е по-скоро на първите две нива. Или директно ще се заклеми човека, примерно, че той е виновен, или другия е виновен. Аз, нали, съм си в малата сейф позиция. Или ще в името, нали, на даден резултат или на някаква фиксация, как е правилно, човека да бъде просто умалуважение или да не бъде зачетено. И тогава то реално не се влиза въобще в процес, както ти каза. Има ли въобще конфликт? По-скоро един нещо, нали, се оплаква, споделя, другия си знае, нали, там да изслушва. Как наскоро с един човек работим, неговия менеджер, уж така много усмихнат, много изслушващ, минават се някакви месеци, човека, нали, споделя някакви нужди, нещо, което не му е окей в екипа, иска, нали, да се разгледат някои неща. Менеджера изслушва, усмихва се, казва, да, окей, нали, важно е това, ще го разрешим. Месеци минават, нищо не се случва. И това е много често срещано. В смисъл, за жалост си е... И тук вече трябва да има... За това са важни, нали, такива събития, малко да се промотира ползата от конфликта и да се насърчава промяната в нагласата, отношението към тези теми и към тези възможни противоречия, които се случват. Да, много благодаря до култура на компанията. Вчера бяхме на едно събитие, в което обясниха, нали, по-архаистичният стар начин за управление на компанията, в която основателите или така директорите на компанията стоят отгоре и пускат решения надолу. По-новия модерен начин,
хората, които са най-низко в йерархията, хората всъщност, които през цялото време комуникират с клиентите, това са хората, които пускат решения и задачи, които трябва да свързват в компанията. Защото в днешно време клиента е по-високо в йерархията от собственика на компанията. Защото клиента определя на къде движи пазара, клиента определя какви са нуждите, и какво трябва да се подобря в компанията, а човека, който най-често се комуникира с клиента, не е собственика на компанията и директор на компанията, а всъщност хората, които са на бойното поле, хората, които се сражават на първите редици, а това са именно хората, които са най-низко в йерархията. Та, когато обърнат пирамидата и дадем властта в кавички за вземане на важни решения на хората, които са най-близко до клиентите, тогава трябва да имаме наистина един growth mindset или възможност на директора на компанията да се вслушва в думите и в желанията на клиента, преминали през най-низкото ниво на йерархията. Надявам се, разбрахте. Да, и тук вече, когато има наистина желание за разрешаване на конфликта от двете страни, или пък ако самата организация, екипа има желание, нали, да съумява по по-успешен начин да се минава през подобни ситуации, е хубаво да има една, като може да кажем, като превенция, като едно предварително обучаване. В смисъл, тук вече отиваме на едно следващо ниво. Не да касим пожари, когато се случат, а примерно дори предварително, тук вече говори, нали, моя бекграунд в чисто терапевтичния, нали, контекст, но тук може да се отиде на друго ниво, когато се изследва въобще какви са стиловете на конфликтуване на отделните хора, нали, примерно когато се наемат хора или когато вече имаме екип, да си знаем кой ни е така стандартният език на конфликтуване. Има хора, примерно, които са точно такъв избягващ тип. Има други, които когато ги наводи някаква емоция, нали, нещо в тях се активира, те не могат да го сдържат и искат веднага да го изговорят. Има други, нали, които в момент на напрежение ще започнат повече да се подчиняват и да угаждат. Нали, понякога има такива хора, които много носят и изглежда, нали, че всичко е наред, и в един момент просто ти подава молбата за напускане и ти казва: сори, нали, не мога повече, и ти си такъв, нещо пропуснах ли, смисъл. Може да се правят едни такива дори обучителни програми, кой в този екип, нали, менеджерите, тим лидери, нали, кой как конфликтува, кои са неговите стилове въобще на езика, по който говорим, когато има такава ситуация на напрежение. И това вече съответно дава един съвсем различен контекст. Ние вече се опознаваме. Конфликта не е като някакво диво животно, което нахлува в офиса и помита бюрата, а е вече опитомено създание, нали, което ние предварително сме се настроили. Вече знаем, аха, ти си от този тип. Добре, значи ако има нещо така и така. Ясно е, че това пак може да звучи малко идеалистично. Със сигурност ще има трудности. Тук може наистина да е необходима една по-различна приоритизация въобще на междуличностните взаимоотношения, но най-малкото могат да се правят стъпки в тази посока. Защото най-често това, което се случва, е да се гасят пожари. Абсолютно. Всяка компания ги има и за много, и проблемите винаги са на дневен ред и са приоритет да бъдат решени. Това, което работейки с хора супер активно, с много различни екипи, това, което виждам най-често, е, че хората си мълчат. Особено хора, които са по-IT насочени, по-специалисти и работят на компютър и рано нямат толкова, нали, интерперсонална комуникация. Питаш ги и всичко наред ли? Да, да, всичко е наред. И изведнъж не мога, много ми е прешерно на другия ден, супер много неща имам, не издържам, много ми е работата, напускам. И активно, нали, се чудихме с колегите как да решим този проблем. Начинът, по който ние подходихме, е просто да си имаме на 3 месеца поне такъв конфликт митинг, където предпоставката да влезем в срещата пред залата, пишеме: остави егото си извън. В смисъл, тъй като ще има нападания, ще има конфликт, но идеята да не е между моето его и твоето его, което е най-често се случва, аз искам моята точка да бъде приета и ще тупна с крак, докато не стане моето или не разбереш моето. И също така другите 3 неща, които даже в имейла съм си ги заложил, е: не взимай нещата лично,
разтрия егото пред, нали, пред вратата, а не взима нещата лично. А какво беше трябвато? Хубаво често на тази среща. Не съм хубаво, да. Влизам готов за конфликт. И не предполагай, да. Редовна сил, не предполагай, взимай нещата лично. И не е като трябва да бъде този разговор. И в повечето си много добре се получава. Разбира се, много трудно тръгват в начало срещите, докато не се види, че това е окей среда, малко да вдигнем. Температурата много се вдига в стаята. Винаги се нажежава, винаги по едно време се почва да се случат тръсти. Това е почти неизбежно, но тогава се прави пауза. Тогава пак се преговаря каква е идеята на тази среща и каква е идеята, с какво да излезем от тази среща, нали? Какви са нашите цели от това нещо и нали, не е перфектно. Някой път не се получава. Някой път среща просто изкарваме парата, но пък след една седмица това е нещо, че е помогнал хората, поне аз забелязвам, че имат нужда малко да обработят информацията. Не на момента, в повече, че повече хора не те слушат, когато си им вдигнал адреналина. Просто изключват много неща и те са готови на бой. Това си е нашия нали, fight or flight, очевидно, механизъм. Влезнеш ли ми, аз съм готов на бой. И много хора изключват нали, логиката, изключват нали, емпатията, която ти има на дадена ситуация, просто искат да се по-разтеят. Какви други методи може би си виждал, че работят в такива моменти, където вече се нажежава положението до степен, където никой не те изслушва, а просто иска да каже своето. Тези прави... Просто не искаш да кажа нещо за това. Тези правила са едно хубаво начало, не само да се постави определен пак контекст нали, на срещата, на какво се стремим, какво се опитваме нали, да държим като отношение помежду си. Също като една по-голяма интервенция понякога може да се... Вече ако се вижда, че нещата са много нажежени, винаги може да се потърси така и съдействие, примерно от или някой човек да бъде така назначен или да има точно тази роля малко на модератор в цялото нещо. Медиатор, направо. Направо медиатор, нали, който да може да проведе, да бъде мост между страните, за да се случи нали, по-добър диалог. Също в зависимост отново на разчупеността и отвореността на хората, които са замесени, това, което казваш с паузата, то може да бъде съчетано, примерно, дори с едни дихателни техники или с един момент, в който всички заедно да направим... Защото в момента нали, всички така... Има много хора, които се стремят към иновиране, към търсене на по-нестандартните решения. То дори може една медитация да се направи, за да си припомним кой е нали, в цялото това нещо. Също като допълнителен така допълнителна фиксация в ума, че ние все пак сме заедно за нещо по-голямо. Нали, това е много важно нали, постоянно да се напомня каква е все пак целта. Нали, не винаги се случва, но когато може, когато говорим примерно на по-голямо ниво, както примерно доколкото разбирам тези срещи, които вие сте правили, става въпрос за по-мащабни неща, това е един от другите принципи за конфликта, че от това пространство на огън и жупа може да излезем само заедно. И независимо дали става въпрос на работа, в партньорски взаимоотношения, идеята е в семейни отношения, аз и ти срещу даденото нещо, срещу темата, срещу проблема. Това създава пак една нагласа вече на кооперативност. А вече за овладяване нали, на нашата реакция на стреса, която се активира, могат да се правят буквално нали, такива паузи, техники, наистина да се държи, да се наблюдава. Кога вече тръгваме да прегряваме, защото то си е физиологично доказал наистина, че когато вече мине над пулса над определено ниво, ние не може и да учим, не възприемаме. Мозъка просто си влиза в режим оцеляване. И другия става враг, в смисъл, щом съм в би се или бягай, ти вече ставаш заплаха за мен или пречка. Аз съм по-практичен човек и обичам в такива тематики да използвам real life example. Нещо, което ми се случва на мене и навсякъде, където когато съм занимавал до сега, работил съм в две международни големи компании, нали, работил съм в Coworking Space Германия и сега
тук менежирам аз екипа, винаги номер едно конфликт, който поне аз съм се сблъсквал, е следната ситуация. Има един или двама човека от екипа, които да, те работят малко повече от другите, нали, те са така, чим да ги казвам, качкатори, но започва в един момент мрънкането. Аз колко работя, другите не работят колкото мене. Аз всичко правя, ако се махна, нали, нищо няма да се случи. Така и така. И този проблем, лично в моя екип, ескалира миналата година. И имахме ситуация, където двама мои колеги, вече бивш, влязаха в едни такива постоянни спорове, кой повече работи. И разбира се, нали, аз като ръководител на този екип, трябваше да се намеса. Пробвахме някои от тези техники, които ти нали, казвам, медитация не, но се събрахме в една конферентна зала, седнахме четиримата един срещу тримата един срещу друг и си мятахме едно топче и всеки като фаниш топче, трябваше да каже какво има против други. Ето много като запробяха нали, нещата от тяхна точка и трябваше да го спреме, защото щеше да стигне до физическа разправа. Както е. После минахме към друго нещо, което аз пробвах, понеже нали, сме по-млади и по-млад екип, ти сме трима човека, това не е целият екип. Казах, окей, пичове, много работим последните месеци, аре да излеземе на дискотека, тимбилдинг, ресторант, вечеря да се, да пием, да танцуваме, направихме го. Между това много помогна. Бих казал, че един-два месеца беше потулено положението. До момента, в който аз отивам в отпуска, на почивка някъде връщам се след една седмица и положението тук е план. Казваш пожар, къдамата не могат да се гледат, нямат търпение, единия сяда с мене, плаква се, другия сяда. При мен плаква се. Пак някакви практики използвам, читам някакви книги, good cop, bad cop, нали, просто се извлечеш информация от един и от другия. Сядаме, говорим си как може да се подобри, както ти каза, че ние тук не сме, нали, тук сме за общо благо, за друга цел. Не е нужно такава степен да си бъдем нали, най-добри приятели, но все пак трябва отношения, които позволяват да се случва някакъв работен процес. И в крайна сметка не можахме да разрешим този конфликт. Наистина направих всичко възможно, поне спрямо моите умения и спрямо моите разбирания към този момент. И в един момент, дали от тази ситуация, един от хората, въпросните хора, просто мотивацията му спадна, не се представяше по същия начин и нали, в някакъв момент трябваше да вземе някакво решение да се разделим с него, защото той беше по-скоро товар, отколкото асет за компанията. И смятам тогава в този момент, ако трябва да призна с ръка на сърцето си, го намирам това като личен провал за себе си в тази ситуация, защото не можах да намеря решение, а и исках, защото в началото, когато всички се разбирахме, хармонията беше супер и направихме много готини неща, да както ние тримата направихме work better, нали. И така, според мен, нали, ти кажи, така набързо, като те преразказах тази ситуация, има и конфликти, които нямат happy ending, нали? Да, има такива. И ти наистина си се постарал доста, като виждам, е имало цялостен процес, нали, различни стратегии си пробвал. Понякога се стига до там, в смисъл, не може да сме с розови очила. Винаги има и неща, които трудно могат да се разрешат, ако в крайна сметка отново, на ниво вярвания, ценности, нужди, ако има много голямо разминаване, то става най-добрия начин, нали, е всеки да тръгне по свой път, за да може вече някъде другаде да си разгръща потенциала и да се, да, да случва нещо по-удовлетворяващо. Не знам, вие тогава в тази ситуация стигнахте ли до тези нива на ценностите, на нуждите и... Двамата си споделиха по-скоро емоционалното виждане един към друг. Нали, стигнахме, преминахме тази бариера, кой работи повече и кой не. Нали, стигнахме, той ме дразни, защото е малко по-директен, тя ме дразни, защото малко повече се покрива. Но там някъде не можахме да намерим нали, от тук нататък разрешението. Те бяха и много различни личности. Нали, като наблюдател, наистина просто това примерно да се представиш, че тези хора могат да бъдат приятели, че могат да бъдат двойка, нали, няма как, смисъл, няма как. Но като колеги, когато бяха в добри отношения, бяха много добър екип. Нали, бяхме. Да. Да, понякога различията са твърде големи. Опитно ми, имаш ли нещо, което така беше преломен момент да си влушат отношенията?
тогава, нали, то е много смешно, защото ние сме трима човек и екип, но явно един човек е искал да покаже, че е по-доминантен върху другия и че като ме няма ментор, мой заместник, и другия по същия начин, а то де факто при компания с трима човека с супер флат иерархия, всички тук, които сте в нашата общност, познавате, че не знаете, че всеки един от нас прави всичко, но трудно да говориш за някаква иерархия и сила или мощ. И според мен това беше. Може би моето внимание по някакъв начин да ми се докажат на мене, да ми се покажат на мене кой може повече от другия, беше катализатор на състояние. Често казвам, това се наблюдава в, нали, както на работното място, така и за работното място, хора се опитват да се доказват и в желанието си да се доказват пълни глупости. В смисъл правят неща, които по принцип не биха направили. И в момента, в който вече се разгорява някакъв много голям пожар, както казва Даня, нали, понякога се налага да ги си пожари, има пожари, които просто са прекалено много са нараснали или може би са изгорили прекалено много или в желанието си ти да бъдеш директен към другия и да му подадеш топката, ти му хвърляш един камък и казваш неща, които, нали, много трудно могат да бъдат разрешени, ако ти не си готов да положиш усилията, да помогнеш на човек да се излекува раните, защото много трудно може да гледаш да работиш с някой човек, който ти е наговорил много тежки неща. Поне аз така разбирам, защото много дълго време осмислям думите, които някой ми е казал и винаги, нали, обръщам внимание на критиката, било то оградивна или не такава, нали, винаги има някаква причина да получа критика. Реагирам рязко на момента, но след време нещата, когато отихнат, винаги вземам правилното решение. Но понякога съм забелязал, че това ми е така, много е оставало рани върху отношенията ми с някои хора, когато са били прекалено директни и то прекалено бързо, така да го кажа. Да. Емоционалната разправа и въобще момента, в който прехвърчат тези искри, наистина могат да оставят много дълбоки рани. В една работна среда също. Между другото, има изследвания, които показват, че дори просто негативизма на един човек в екипа може да като зараза да се пренесе на целия екип. И това всеки си го е преживявал така или иначе в неговия работен контекст, но се виждат от какво голямо значение всеки участник, нали, всеки член на екипа и въобще в какво състояние, защото това може да прерасне. Когато вече има и някакво такова огнище на напрежение и подобни емоционални разправи и въобще да се разменят такива коментари, нещата стават още по-засилени. Хора сме, нали, няма как без това, защото все пак всеки си има своите тригъри, нали, никой от нас не е такъв робот, който да може винаги да е овладян. Но затова тук е много важно пак и личната отговорност и как управляваме и своите състояния. В контекста на справянето с конфликти, пак е необходимо да се мине и през другите теми, както казах, като една превенция, дори за психичното здраве като тема, кой как е, защото много често стреса и извън работа, нали, много често говорим за стреса от работа, който влияе на личния живот, но също така и стреса от личния живот много често влияе на това, което се случва в работа и си е необходима една цялостна стратегия как помагаме и за това, когато примерно сме част от екип или имаме под себе си хора, за които се грижим. И това отново е една задача с доста неизвестни сравнения. Наскоро говорих с човек, който управлява екип някъде от 10 човека и в един момент, когато един човек от екипа минава през раздяла, втория, примерно, има дете и се случват здравословни проблеми и ти виждаш, нали, как екипа започва да не се представя по този начин, трябва да се гонят някакви цели. И тук човека, нали, в ролята на двигател и човек, който да насочва екипа, изпада в едно много голямо противоречие. Кое да приоритизирам, нали? Ако аз натисна човека и не се съобразя примерно с стреса му в личния живот, който води, нали, до тези трудности, много е вероятно в един момент той да изгърми. Ако пък му обърна твърде много внимание, така вече пък хората, които са над мен, нали, ще кажат какво става, нали, тук екипа ти нещо, нали, не изостава създадени неща.
И няма лесно решение. В смисъл, нали, няма такава магична формула или техника, нали, която да намести нещата. До някъде през пак този по-отворен диалог и търсене на това усещане за, все пак за разбиране, че сме в обща лодка, поне до някъде, нали, могат да се управляват тези процеси, но наистина понякога нещата са извън контрола, просто защото има твърде много лични фактори, които не подлежат, нали, на така, наместване или шлифоване. Също така, от към гледна точка, нали, всеки тук, само като се огледаме, малко хора са само с един монитор, ние през цялото време сме зяпнали мониторите и повечето време работим с технологии, колкото с хора. И, нали, тези конфликти, през които ние трябва да минаваме, мислиш ли, че технологията помага или пречи, или има плюсове и минуси, нали, взимайки преди по начина, по който вече е изграден работния процес, тя е неизбежна част от това ти да работиш с хората. Интересно ми е с какво се сблъсква, нали, и чу ти мнение от към, нали, плюсове и минуси, свързани с конфликта. Може да се случи понякога едно отчуждаване. Разбира се, нали, това не е генерално и като правило, но както казваш, примерно от твой опит, хора с IT, нали, които повече пред екрана и повече работят с процеси, които са много фиксирани. В смисъл, там нещата са под контрол. Нали, ти си този, който върши нещата и технологията е много логична. Тя действа по определени правила, ти като си добър в това, което правиш, тя подлежи на успешно въздействие от теб. Хората, за разлика от това, са не точно това, нали? Те са много по-непредвидими, нали? Те имат своите емоционални бутони, неща се случват. И тук има, наблюдава се понякога един такъв майндсет, просто се опитваме толкова много, като работим с машините, тръгваме със същата нагласа към хората и търсим пак, нали, по-бързо контрола, стерилното, неемоционалното, пак, нали, резултата да се нагласят нещата. И това пак е като една несъзнателна отправна точка, от която тръгваме и може да доведе до допълнителен сблъсък и напрежение. Защото моите очаквания, несъзнателни, всъщност са в друга посока. Хората си мисля, че както говориш GPT, може да си говориш вече с другите хора. Аз от моя гледна точка има доста плюсове, има и супер много минуси. Един от най-големите минуси, които аз съм наблюдавал, е точно, нали, начинът, по който комуникираме. Доста хора избягват на личната комуникация, защото е по-лесно да драснеш един текст. И това, което практически, нали, сме направили като действия, да избегнем тази ситуация, където хората се отчуждават или пък отбиват номера с един текст или пък, не дай Боже, имено. На начина, по който правим, си имаме иерархия. Нали, ако си в офиса, говориш човек лично. Ако, нали, не си в офиса, видео, ако не можеш видео, кол, чат, имейл е абсолютно на дъното на начина на комуникацията, като той по-скоро, нали, начин е, че да информираш човек, не да разговараш с него. Но пък от гледна точка на позитиви, много често се сблъсквам с проблеми, които са свързани с... Ама ние говорихме на тази среща и той не го направи. Или това говорихме, но ние не го направи. И почват да се тези обвиняванията, които са много типични, кой с какво трябва да се занимава, кой къде. И когато, нали, влезе в системата, нали, има процес, той опира много от тези малките досадни неща, които говорят големи проблеми. Административните проблеми са един от най-често срещаните проблеми в една компания. Не ми е одобрена отпуската, не съм си получил заплатата. Тези малки неща бъдат огромни, огромни проблеми. Тъй като хората ми предполагат някакви неща отгоре на всичко. Но това са нещата, технологията супер много помага. Наистина съм виждал огромни промени в екипи, където се внедри някакъв project management tool, изведнъж нещата върват. Иначе виждаш, че тези хора не могат да се разберат кой къде ще почне, кой къде ще спре, с какво ще продължи, но влезе ли в система и всеки знае какво да прави, някакси усеща, че има accountability върху него, а не той да сам да си дръпне нещо и да вземе отговорност, нали, точно, защото не е сигурен, това ли е моето място, не ли това е моето място, помага за тези неща. Абсолютно да, точно цялата тази
на процесно ниво какво се случва, е много важно да бъде доста изчистен, защото, както и ти каза, голяма част от заплитанията, които се получават, понякога са точно на административно ниво, процесно ниво, нещо нали не е съвсем изгладено и в един момент има някаква неяснота или пък хората започват да предполагат нали, някакви лични мотиви и в един момент човек си създава нали, цяла история, цял сценарий, нали, какво точно става. И да, тук вече тези инструменти са изключително полезни, за да може да се така, внедри някакъв повече ред, структура. Да, при нас общо заето даже сме се направили кенчета в офиса, нали, it's a process. Не за всичко, нали, вместо да адресираме нали, конкретен човек и проблем, нали, нека адресираме процеса. Не работи процеса. Не, ти не работиш и ти си фейлър, не работи процеса. Нека се фокусираме всички заедно, ти си отговорен, поправи го. И това помага доста често, когато се извади нали, вината по някакъв начин на човека и се фокусира върху нали, процеса, който стои зад този човек. Аз съм забелязал, че до голяма степен конфликти произлизат от хора, които нямат чувство за удовлетвореност с работата, която вършат или по-скоро не усещат, че днес са били продуктивни. Когато сам пикваш и избираш някакви неща, които да правиш през деня, крайна сметка, като теглиш чертата, края на деня не си свършил нищо, тогава си тръгваш от работа без чувство за изпълнен дълг. Когато някой подигне темата от менеджерите или някой просто спусне така, мнение, че екипа не е продуктивен, нали, всеки човек, който не е свършил достатъчно работа, почва да се самосъзира, започва да се изнерви и да търси оправдание за това, нали, защо точно пред техния екип е продуктивен и започва да се запитат сами в собствената си непродуктивност. От друга страна, ако процесът бъде разбит на малки, нали, задачата, която бива дадена на хората, бива разбита на малки подзадачи, които им дават чувство за удовлетвореност. Може би по някакъв начин това също би могло да доведе до избягване на конфликт, когато ти си с чувство за изпълнен дълг. Да, разбира се, тук упростяване също, но и цялото движение вече за някаква по-голяма конкретика, раздробяването, което казваш, да се създава нали, това усещане за процес и че той върви и нещата се случват. Тук също има и други нали, неща от тези по-дълбоките пластове на темата. Понякога е хубаво, освен нали, работния процес, за да има допълнителна сила и опорна точка, която да е мотиватор на човека да се разрешават конфликти и да върви процеса, съм забелязал една интервенция, която пак много зависи доколко човека иска да се развива и как разглежда той нещата, но в самия работен процес да се вградят и някакви негови лични цели. Малко по... има един такъв термин, по-екологично поставяне на цели. Освен че аз съм тук в ролята си, примерно на човек, който работи и трябва да изпълня някакви неща, освен от това, което ти казваш, нали, да бъда по-удовлетворен от процеса, но също и в контекста на конфликтите, какво друго значение има това за мен? При време работихме с един човек, който точно така беше започнал да чувства повече неудовлетвореност от работния си процес като програмист с това, което се занимава. Оттам нали, започнаха да се случват нали, някакви допълнително и разговори в екипа му, защото се усеща, че нещо нали, не е съвсем окей и хората са започнали да чувстват, че може би ще го изгубят. Нали. Тогава за него помогна тази интервенция, той да види всъщност в момента на какъв етап от живота си е и как това, което прави там като някаква конкретна задача, работна, длъжностна характеристика, как може да вплете в това и определени свои лични цели. Примерно как моята работа там може да ми помогне в това аз да стана примерно по-дисциплиниран. Как присъствието ми в този екип може да ми помогне да стана по-отстояващ себе си или поставяш граници. Как тази конкретна работа и този етап, в който съм в този работен процес, се обвързва с другите ми цели нали, за по-напред, като израстване, като личност, моите роли в живота, не само нали, чисто ниво кариера, но някакси да се добави плътност на целия процес. Това, примерно, може да бъде и като един добър начин за управление на конфликта, защото ако на мен просто фокуса ми е
работния процес и съм изключен от това, какво значи за мен, че аз съм в момента в конфликт с този човек. Ако я няма тази идея, нали, за все пак някаква форма на личностно израстване, защо аз толкова се гневя на тези хора? Или какво се случва с мен в този работен процес, че не мога да намеря общ език с дадения човек и съм толкова, нали, изпитвам страх да говоря с него или съм толкова гневен. Точно това е реално третото ниво, нали, за което не споделих. Имаше нивото, нали, на вината, нивото на когато сме ориентирани само към целите. Третото е когато добавяме и тази отвореност, какво значи за мен и какво мога аз да науча дори от своите реакции, дори от реакциите на другия човек към мен в този момент. И така може да се случи една по-голяма опорна точка, да имам аз въобще мотивация да премина през тази ситуация. Защото понякога просто човек казва, нали, мен не ме интересува, нали, в смисъл, защо аз да си влагам усилията да разрешавам този конфликт. По-ми е лесно, нали, или майната му. Но когато има вплетено в това конкретно нещо, нещо по-голямо свързано с мен като човек, като личност, дори отвъд, нали, просто работния процес, тази роля, това дава допълнителна опорна точка. Миналата седмица работихме с една жена, нали, в индивидуална терапия. Дойде с заявката за, грубо казано, за 10 години съм сменила 10 работни места. Не мога да разбера защо това се случва. И постоянно изпадам в ситуации, в които се чувствам недооценена, в които се чувствам, че нещо не е наред, че хората по някакъв начин не ме зачитат. Аз не издържам, влизаме в някакъв конфликт и в някакъв момент нещата просто ескалират и напускам. Случва се отново и отново. Тя казва, може би тук има нещо по-дълбоко, нали, вече на определени години съм, не искам това да продължава. Работихме, направихме, нали, определени терапевтични интервенции. Тя стигна до там всъщност, че в тези всичките ситуации тя проиграва сценария с нейните родители. Защото те, когато тя имала трудности, никога не са били до нея. Никога не са обръщали внимание и не са зачитали нейните трудности. И тя се чувствала сама, фрустрирана, била им гневна. И сега в работен контекст тя разиграва същата ситуация с своите тим лидери, с менеджери, които когато тя има някакъв проблем, те някакси пренебрегват или не обръщат много внимание. Но това искам да го дам, нали, като пример за тези по-дълбоките нива, защо е важно, за да има качествено преработване на конфликта в една работна среда, особено пък когато вече нещата са по-интензивни, да се търсят и такива интервенции и вече хората, ако те нямат тази лична мотивация, примерно хората, които там се грижат за тях, по някакъв начин дори могат да се насърчи една подобна, едно изследване на личностно ниво. Както казах, примерно дори за тези стилове на конфликтуване и по-дълбоките теми, емоциите, които предизвикваме, тригърите, нали, които имаме в работен план, защо другия човек толкова ме тригърва, за да може да се стигне до едно, дори да бъде по този начин по-полезно за самия човек. Аз проверя страхотен начин да опознаеш човек. С всеки един менеджер най-добре може да влиза в конфликт и не всеки менеджер. Просто говорим в корпоративна среда и това доста често се случва, когато има разговор между, нали, човек, който управлява екипа и човек от другата страна. И това е един страхотен начин да опознаеш човек. Също да опознаеш какви са неговите лични амбиции, да научи. И наскоро даже, нали, в една книга много ми хареса как беше описано, където правят анкета на хората, обаче лично направят, не просто да им правят един линк, а реално просто сяда човек с теб и те разпитва какви са личните амбиции, има ли умения, които имаш, може би не използваш на работното място, има ли умения, които нямаш, но искаш да развиеш и какви са те. И само задавайки въпроса, без да правиш нищо, вече се е повишила, например, satisfaction, удовлетвореността на хората. Само задавайки въпроса, само питайки, само опознавайки по някакъв начин, това е повлияло на хората, първо да се замислят от една гледна точка, второ да бъдат, нали, чути по някакъв начин в посока, да, искам да развивам дизайнерските ми умения, нищо съм в IT. Искам да развивам нещо друго. Някой път, нали, една компания няма възможност да е много гъвкава. Тогава, нали, идва тънкият момент как. Ако задеш въпроса, вече трябва да можеш да го и да го отразиш, не можеш просто да го оставиш. Нали, е така във въздуха. О, супер, благодаря ти, чао. Много приятно. Да, и аз обичам да правя да готвя, ама не ми дават да готвя в офиса.
може би в филметър се получава. Тук има къде да се включат. Но всъщност даже и в такава ситуация съм виждал някой конкретно сме имали ситуация точно такава. Човек казва, много момент се чуда дали да сме в посоката. Искам да се пробвам в кулинарната сфера. Човек работи супер. Той е супер. В най-добрите беше, нали, което в работата, която трябваше да прави, така един ден ми каза, не са да напусна. Защо? Ами, много се кефа, 3 месеца гледам само някакви кулинарни шоута, искам да влеза в това. И аз му казах, искаш ли да направим един workshop в офиса, просто, нали, където ти ще имаш, нали, среда, където го изтестваш, нали, да, нали, отказвам, нали, ще измислим и заплащане и всички тези неща, нали, ние ще платим продуктите, нали, ти организирай нещо, ако искаш да видиш дали ще ти хареса. Много се изкефа на човека на самата идея, че ние му даваме свобода, нали, той да изрази тази негова нова страст, която той беше готов да му каже, ми, окей, нали, щом си решил, чао. Но много добре се получи, човек остана още една-две години след това, след това напусна по абсолютно различна причина, но конкретно в тази ситуация той и ние, нали, го спечелихме от гледна точка на това, че супер добре се получи самото. Мишъл след това не сме правили второ, не е заявил, нали, желание да го прави, най-вероятно минал мерака, не сме говорили честно казано в детайли след това, но самото изговаряне, самите алтернативи, нали, да помислим заедно какво може да се направи, аз го познах, той видя, че аз имам интерес и това беше, за него беше най-важното. Супер пример, точно за... Не, да ни се получава. Аз искам да засекнем темата на свободата, нали, когато ти каза свободата, самичко. Понеже пак ще се върна към Германия. Германия е, нали, най-голямата демокрация, но след 7 години там аз мога да кажа, че това е държава, където свобода липсва и нямаш. Там съм минал през няколко менеджмент стила, като един е бил в корпоративната среда, голямата компания, нали, където е супер изразен структура, с много правила, с не можеш да мръднеш, нищо не можеш, нямаш никаква свобода. И тази среда е допринесла и е създала много конфликти. В момента, както и предишната компания, с която се занимава, там менеджмент средата, която аз тук също питам да направя с моя екип, е на пълна свобода. В смисъл, ти си свободен да правиш каквото искаш, както искаш, това са целите, нали, постигнеш ли ги, супер, възнаграден си, повече го трябва, обаче не ги да постигнеш, тогава имаме проблем. И според тебе, според твоите разбирания, според твоите виждания, ти каза, че се срещаш с много CEO-та, с много менеджери, предполагам, които представляват компаниите, където има или единия подход, или другия подход. В кой от двата подхода проблемите, конфликтите са по-често срещани? В свободния или в структурирания, праволинейния? Да, нямам достатъчно представителна извадка, за да генерализирам. Много зависи отново до някъде пак и личността на хората. Защото има хора, както казваш, които са бачкатори, които примерно искат да бъдат лишени от свобода. Нали, има немски философи, които говорят за бягство от свободата, как когато имаме твърде много свобода, това понякога допълнително обърква хората. Според мен, все пак в този твърде ригидния вертикалния строй, там наистина в един момент може да има голямо отчуждаване малко от хората. Пак зависи за какво естество на продукти или на продукция, на бизнес ориентация говорим. Защото за някои отрасли, нали, тази структура може да е перфектна. За други, когато говорим примерно за нещо по-иновативно, по-творческо, когато имаме определени ценности зададени в нашия бизнес, може другото да е по-адекватно. Така че пак много зависи от самата рамка, какви са ценностите на организацията, на компанията, кои са и целите, и реално каква е и дейността. Това е много ключово. Не може ли да се генерализира? От твой опит, как ги виждаш нещата? Аз съм привърженик на свободата, просто съм изпитал другото нещо по кофти начин. Да. Повече натам, в днешно време, поне така като разговарям с хората, натам отива движението. Хората, нали, са насочени към именно даване на повече свобода, да се търси творчеството, за да има една допълнителна лекота, нали, човек да не е
пресиран, натиснат от твърде много стигматизирани неща. Пък извинявам се, най-успешните компании в световен мащаб са точно тези, които са структурата, нали, праволинността и иерархията. Да. Което, нали, е също парадокс. Да. Добре. Ти в началото, Таня, ти каза, че когато се фокусираме върху целта, забравяме за човека, а когато се фокусираме върху човека и го мотивираме достатъчно много той да достигне до целта, това може да допринесе за по-здравословно отношение на работното място. В случая Тони каза, че има цел, начинът, който ще достигне до тази цел, абсолютно зависи от тях, той там да ги подкрепи. Но в случая можем да кажем, че фокусът е върху целта или, нали, с компания, в която има повече свобода, да е по-добре, или компания, която е по-риджит строй, компания, която има конкретна цел зададена и компания, която нямаш конкретна цел, имаш конкретни часове да работиш. Нали, тук вече може да отвори малко повече кръга и да сложим още две точки отправни и да кажем, примерно, тази компания с това, според мен, би била по-добре за такъв тип човек. Да, наистина е необходимо да се влезе вече в някои така детайли, както ти казваш, най-успешните компании са по този начин. За други неща хората действат в други организационен стил, има добри резултати. Просто са много различни нещата. Искаме да, ако имате някакви въпроси, може да ги зададете, ще радваме да дискутираме така, въпроси от публиката. Добре. Беше интересно да чуем за, нали, различните ситуации, в които се получават различни конфликти. Обаче просто от практическа гледна точка, ние сме софтуерна фирма. Има моменти, когато напрежението просто от реалния живот става огромно. Случват се неща, в момента, нали, истински конфликти. Понякога има пожари в нашите взаимоотношения, които виждаме, че горят, обаче просто трябва да ги оставим да изгорят, защото нещо друго гори. Някой сървър наистина ще се запали. Какъв е вашия съвет за такива ситуации? Много е важна рамката на съответния екип. Ако примерно за вас, нали, това е нещо, което работи и наистина има преобладаваща нужда на хората в момента, нали, да се свърши дадената работа, нали, това е окей. Okay. В смисъл, когато става въпрос за такива многопластови процеси, е важно за съответния екип, нали, какъв е неговия контекст. Няма златни правила. Да, всички може. Искаме това, но да. Добре, много, много ти благодарим, Тани, за да не изпре камерата, защото си имаме 4К. Аз вярвам тук за въпросите, ако искате, всеки може да каже нещо. Първо. Тани, трябва, да, Мила, има въпрос. Може да пуснеш микрофон. Здравейте, моят въпрос е малко, пак е в тази сфера, но на мен лично като работодател ми е много трудно да им бъда работодател. По-скоро усещам как губя, когато се опитвам да им бъда приятел. И днес ми се наложи да освободя един от своя екип. Беше ми супер неприятно, защото ги правя приятели и се опитвам да избягам от това, защото знам как да им поставя цели, но го правя по приятелски начин и понякога ми се качват на главата буквално. Моят съвет е какво мога да направя за себе си, за да бъда малко по-строга. Да, тук вече влизаме в сферата на индивидуалния коучинг или терапия дори. Кои са, тук може да се изследва
Кои са първо твоите блокажи за тази по-стриктна примерно позиция? Ако се опитваш да го правиш, къде е момента на пречупване? Дали е трудност в поставянето на граници? Дали е трудност в тяхното удържане? Дали има момент, в който ролята на носещ тази отговорност или усещането цено, че си отгоре по някакъв начин ти е дискомфортен и не се чувстваш така добре в тази позиция? Добре е да се изследва твой, да се изследва нали, в такъв контекст, когато човек нали, има проблем с лидерството си или с начинът, който управлява хората, да се види кои са неговите модели, освен комуникационните, емоционално вътре какво се случва и какви са неговите сценарии. Защото на този по-рано пример, който дадох, може да има определени наистина вътрешни сценарии или блокажи, които не ти позволяват нали, да влезеш в тази роля. Може някаква емоция да идва, усещане, че за тревожност, усещане за вина, може би, че си твърде строга. Да. Трябва така да се мине през един въпрос, но да се изследва твоето по-дълбоко присъствие и на тези нива. И аз имам един въпрос, малко и може да по-шуковите. Почнахме, нали, че често малките неща са проблем за големите конфликти. Ето, примерно в нашата сграда има 44 различни компании, които сами по себе си са различни. Хората, компаниите, тяхните култури, нашата култура, която искаме ние да проповядваме. И 99% от нашето време, когато ние трябва да разрешим някакъв конфликт, то е за... Ако го сравним с това, което дискутирахме до сега, пълен булшит. Примерно, на тази страна на офиса им е студено, на тази им е топло. Втори етаж, кафето им харесваме, на първи етаж им е много гадно. Примерно. Друго е... Офис столовете на една компания са уникално удобно, най-хубавите офис столове, обаче на другата компания са най-гадните столове, които са използвали. И сега е при нас топката. Ние какво правим? Защото тук има конфликт. Нали, ако смениш офис столовете, в другите ще им стане удобно. Ако смениш кафето, нали, предполагам, че всички от нас, дали тук, които сме мембъри, нали, които сте ни мембъри, се сблъскали с това, дали и в твоята компания, твоята компания с доста слушатели, нали, всеки се сблъсква с някакви такива абсурдни малки ситуации, които могат да станат да стане пелялки. Да. Правим тогава. Това е предизвикателството. Трябва да се учим как да конфликтуваме и да опознаваме тези хора, които са там, които имат тези претенции, изисквания или нужди. Има и такива, които са наистина неразрешими, както казахме, или някой ако се заинати. Примерно, преди време работихме с една жена, която е офис, така, грижи се за целия офис, сумати хора, стотици хора. Постоянно и вдигаха главата нали, за това как днес кифличките нали, на закуска не са били топли, как еди кое си точно кафето. Нали. И тя направо се побъркваше хора, нали, как, защо нали, в един момент понякога от свободата пък тръгва едно вдетеняване, там вече друг... Реална ситуация от вчера, понеже украсихме за Хелоуин и сложихме всяка кухня бомбонки, шоколадови, да, които наистина са, не са най-скъпите в магазина, нали? При което колегата го среща някъде по етажа и получава опакване. Сте кани бомбони, де сте купили, не знам си какво, не знам си що. Ужасни са, бяхте ли купите Ферреро Рошер? Примерно, и като едно дълго супер ядосан, нали, пред тях, мило, дружелюбен, да, ще говорим, се задълго почва. Не стига, че даваме бомбони, ако ще мръкате, не знам си какво, не знам си що. Не, да. Просто нещо смешно. До голяма степен, аз ще завърша тук с това, че хората понякога изразяват своите претенции, когато имат вътрешни съмнения в себе си, когато си в позиция да, така, да се станеш над някой, защото когато си в позиция да станеш над някой и да му се скараш, това по някакъв начин ти помага ти да си отдъхнеш и да си кажеш, че не си чак толкова зле, не знам, така би го обявил. И че щастливите хора не обръщат внимание на тези малки неща.
може би точно в този момент шефът му е казал нещо, той отива и казва, че каквото е гадно. Може би беше добро настроение, нямаше да обръща внимание на тези неща. Нали, все пак човешки взаимоотношения, всеки един момент, всеки човек се намира в различен етап и с емоционално състояние в живота си. И ако очакваме, че всеки в един момент се чувства прекрасно, е просто абсурд. Колкото повече хора, толкова колко голяма шанса да има проблем. Има и хора, които на тях всичко ще има гадно, така че за съжаление. Така, няма, има хора, които не докато не се прояви една хубава жена или мъж и така, не има щастливи живота. Има неща, които... Мъжението е Тиндър. Да. А, това не го снима. Да, благодаря. Като казахте за бомбони, Ивайло преди малко ми разказа един вид за... Една баба черпа децата си с лешници и децата я питали: «Бабо, бабо, откъде ти е лешници?» И тя казва: «Ми от бомбони, тофи, фичи, много ми са ми твърди ядките». Да, най-добрият начин да избегнем конфликта е да се посмеем. Със сигурност, колкото повече такива ситуации създаваме, да спотиме хората и да се посмеем заедно. Това е много обикновено нещо, което най-много спотява. Някой път да излезем на бар, да пием, някой път това маскира за малко време. Опак, извинявам се. Вече толкова сме говорили, има хубав глас. Но това е доста често, нали, според мен, е начинът, по който ние достигаме до хората и тогава го възприемаме емоционално. Това ги допускаме, когато трябва да е чрез смях. На нас сами това много ни помага в работата. Ние доста често влизаме в конфликт, но още по-често се сменяме. Вчера ние създадохме един конфликт нарочно. Пратихме на... Имаше евент, на който ни казаха: «Не идвайте», и ние дойдохме. Много влезнахме вътре. И те даже мислиха, че не искаме да си платим и да влезем. Бяха готови направо да ни изгонат. Въпреки това успяхме да го аранжираме. Сигурно, че жената не беше изобщо доволна, но пак чрез смях ударихме накрая и се получихме добре. Това мисля, че е добър начин да завършим днешния подкаст. Надявам се, че ви беше интересно. Ако имате въпроси, които не сме успяли да засегнем или пък не искате да засегнете пред аудиенцията, нали, може да се поговорим и след подкаста, или пък в други моменти. Аз и сами в момента активно ни виждате в Better Workspace, така че сме тук и се навъртваме. И се радваме да си поговорим за това. Също така, ако имате въпроси, Дани Троев, Instagram психолог Троев. Това е един от моите любими хора. Благодаря. И Тони си е тук. Благодаря ви много. Пръсна главата на офер. Хочеш на жужицу? Да. Да? Thank you.
знам какво шалът е в стикшен. Да, да, да. Свободен е тишина. Аз като започвам на хора, това се може да се хора. В началото се случваше някаква мега лудница в ресторанта. Това е да. Но ще го изчистят максимално момчета. Така да ще го пускаш подкаста. В YouTube. Ако е окей за теб, може. Добре. В YouTube, LinkedIn ще го пуснем, ще нарежем някакви шорчета. Идеята ни за следващия път да имаме три камери. Да имаме три камери, да сме си така сетна, имаме още един микрофон. И да направим вече... Една тема, която ми се искаше да просто не време. Аз в принцип не иска да задавам. Може да се оставим някакъв път с него. Ето сега, които се случат в нещата. Забор политиката, това не е както това е фанаха. Накрая фанаха тематика. Случваме с това на тематика, после на всякъде цели. Почва се цепят на центъра на отбора. Изпитваме ние при нас. Имаме там трима хора с еврейски происход. Имаме и там трима хора от арабски происход. И ние го видяхме, видим как нали, може би единствено, защото сме в такава малко по-цивилизована среда, не се случи нещо, което се случва там. Съркам, че много неща се освободва и... И друга лично с мене, примерно с Фади, моят колега, него най-големи спор беше на политическа план. Един от бяд, който след път един ден просто той не искаше да се случи. Аз сега за това да се нали, работим заедно и думаш, с другия разбрал, той е футболен отборен, мани вече не можеш да се гледа по същия начин. Аз викам, аз един метирна идентичност, които хората гледат да се гледа това, им преди, което е един нещо. Но да, много е интересно. Аз не искам да се гледам това, който е извършването на хората. Това е нещо, което е обратната гледа, защото когато искат да върнат хората, хората не искат. Това е момент разгромен. Това е 90% от дискусията на компанията, които се как да се реши. То няма решение и на този етап, по този начин, което е интересно, но как е най-добрият начин да се води работа. Да, тук може да се стои от тези Да, той е много. Сами има по-друга. Защо?
правя по цял ден.